Зеленото злато на България. Гледайте горите. Вижте Балкана, планините. Това богатство скоро няма да го имаме. С темповете, с които се изсичат горите, дърветата, не знам просто какво начака, приятели. Всички знаем, всички сме учили преди години в училищата докъде води обезлесяването, изсичането на горите и какви последствия има то като цяло за човека, за човечеството, за цялата ни планета. Още като малки научиха, че трябва да засаждаме дървета. Водиха на дупки, копаехме, даваха ни разни борчета, дъбчета малки и засаждахме. И това нещо беше в нашето детство, когато България залеси 18 милиона декара гори. От тях 8 милиона с противоерозионно действие. Значение да кажа. Защото хората осъзнаха, те разбраха, че когато се изсекат горите, живота свършва, приятели. Ударете един лайк, абонирайте се за канала на Бат Сашо и слушайте за какво става въпрос. Зеленото злато го няма. То изтича, напуща България. Напуска го по най-различни методи, начини, но най-вече с камиони. Хиляди дървовози, тирове напълнени с дървета, къде с необработен материал, къде с обработен, напускат България. Изнасяме най-вече за балканските страни, но и за САЩ, дори за Япония, обработен материал. А очността на някои хора, жаждата им за бързо богатство доведе до там, че сега, който се вози със самолет и идва от някъде отдалеч България, се връща, живеещо в чужбина или е бил някъде на екскурзия, той вижда как целият Балкан, цялото водогорие е надупчено, на решето, като холандско сирене, цялото на дупки, на дупки стои. Изсичат се горите, приятели, изсичат се, а това води до ерозия, води до наводнения, води до безводие. В водогорието такива гори, то зато и се казва лудогорие, сега нито дъжвали, нито нищо. И като го питам дядо на село, ко става, бе, слуша, каза, горите ги няма, всичко се изсечи и се изнеси. И това води огромни последици за българската икономика като цяло, като изключим, нали, малкото хора, които печелят от тая работа. Доказа се с годините, че квотите, които се дават от 6 до 8 милиона кубически метра дървен материал, той се изнася, обаче никой не знае колко се изнася нелегално, допълнително с този материал. И това са чисти печалби, защото това дърво нито съм го сял аз, нито баба ми, нито дядо ми. То се израснал само, идва някой, го нарязва и то струва пари. Струва много, много пари. Но най-вече аз мисля, че струва бъдещето на нас като хора и бъдещето като цяло на България и на света. За изсичането на джунглите, там да не говорим, проблема там е друг. Обаче какво се правиш през годините в България и защо то сега вече не се прави? То се прави, ама ефекта е, да ни кажа, нулев. Още 1890 година започва умишлено да се залесяват празни участъци в България. Най-много вече почва
през социализма, но началото води някъде след 1900-та година, когато хората осъзнават, че трябва да се залесява след наводнения, след свлачища, след жертви. Много хора са загинали. Държавата разбира, че трябва да се залесява. Не може, не може. Няма как да се взима материала, да се изсича и на негово място да се оставят и ни шлипки. Не става. Трябва залесяване. Времената вървят, идва социализма. Тогава също тази политика продължава да се води към залесяване. И както ви казах, тогава и най-много декари са залесени. Много хора участват в залесяването. Даже има лесотехнически институт създаден. Дори Николай Хайтов мисля, че се е занимавал с такава дейност. И какво се оказа сега, приятели? Оказа се, че след демокрацията нещата тръгнаха в две посоки. Високата посока е добиване на дървен материал и неговия износ, неговата реализация вътре в страната и отделно и навън. И слабото залесяване. Едната стрелка нагоре с печалбите, едната стрелка надолу с залесяването. И той нещо няма да доведе до никакви добри резултати. Появиха се организации, появиха се хора, фирми, такива благодетели, които казват дайте да залесяваме. Държавна политика също има. Обаче къде е истината, знаете ли? Прави са залесяване, обаче то да се, как да кажа, да се отбие номера. Защо неправилно се залесява? Тук е въпроса. Отчитат се дейност, да. И какво се оказва? Оказва, че се залесява на такива места, с такива видове, които даже в някои случаи не са подходящи за района, за климата. Не се поливат фиданките, залесяват се, влагат се хиляди, да ни кажем милиони средства и до година като отидете, нищо не се е хванало. Ама суша било, мако било, що било. И добре, какъв е смисъл да се влагат милиони левове, накрая резултата нулев. И това допълнително довежда до обезлесяването на България. Сега, сещеца, които са по-възрастни, които са по-млади, те не знаят. Ние израснахме през социализма, когато ние издавахме хартия за рециклиране. Хартията са прави от такива дървета. Мебелите са правят от такива дървета. Дървения материал е в основата на всичко на живота като цяло. Не можем без дървен материал. И така, изнасяме, рециклираме, пазим, залесяваме, следим. И имаше детски отряди лятото. Едните отряди бяха на житните полета да следят първо за кражби, второ за пожар. Другите отряди бяха в горите да се следи пак от пожар и пак от някой да ни ходи да сече незаконно. Освен лесничеите, освен нали, държавата. Сега такова нещо няма. Казват сега, че голяма част от горските пожари били умишлени. Може и така да е. Дават по телевизора, хиляди декари изгоряха тук, изгоряха там и какво става? Тая дървесина, приятели, се отрязва, нарязва и се изнася за заводи, занимаващи с правени на ПДЧ-та, с мебели там и такива технологии. И съответно цената, на която се добива този материал, тя е много ниска, защото този материал, казва, обгорял, той за нищо не става. Да, ама за мелачниците на тези заводи, където правят дървото на малки частици, това не е проблем. И по този начин пак се реализират огромни печалби. Огромни печалби, приятели. А ние губим всички губим от отрязването на тези дървета. Губим от хубавия чист въздух, който дишахме. А за съжаление сега България не е вече началните места по чист въздух. Не е и няма и да бъде. Горите са дробовете на планетата. Горите. И когато ние ги отсечем, ще свършим и ние. Това е истината
Това е много тъжна истина. И ако не се вземат мерки, ние ще останем без гори. Режат на тяхно място и ни шлипки. То не е гора. То става една джунгла, непроходима. Ама няма вече дървен материал. Балкана съм гледал как изсичат 100-200 годишни живи борове. И питам човека как. Не знам и как човек. Казват сичи. С коне. То там такъв наклон. Не може по друг начин. Машини няма. Наравното машините. Трябва работа, трябва политика. Нещо да се направи. Защото нещата не отиват никак на добре. Никак на добре. И е жалко. Жалко е, защото той, което сега го снимаме и ви го показваме, след години тук ще има само изрезани пънчета. Да. Да кажи, че толкова години и векове са минали, хората са се отопляли с дърва, с съчки, с такъв дървен материал и не са унищожили толкова много, колкото сега последния век човечеството е унищожило. Има данни, че българите някъде 800-та година са създали зидената печка и някои, които са живяли тогава в едни къщи полуземлянки, са имали много добро отопление. Но проблеми те с дървата са нямали, защото те са ходили, са събирали сухи, паднали клони, а не са секли поголовна сеч и после да не може да се възстановява. И какво се оказа? Векове наред ние имаме гори, дивеч вътре, всичко, приятели, природа, билки, дивеч ви казвам, каквото искате, дървен материал, всичко. И сега последно време го унищожихме всичкото това нещо. И зато и нямаме вода, зато и нямаме дъжд, защото гората привлича облаците и дъждовете. И зато и става суша, и като няма дървета, няма да има и зеленчуци, и плодове, и няма да има и какво да ядем. Ама той нещо ние не го смятаме. Ние въобще не се замисляме, като взимаме списанията и ги хвърляме в коша. Ние взимаме е такава златна дървесина, казвам зелено злато. Никой не мисли, разсипия душия. Една стотинка изкупуват хартията за вторични суровини. Никой не събира, никой не рециклира и се изхвърля и така. Заминава на вятъра. Режат се нови дървета, нова хартия, тепляни, рекламни материали, списания, каквото искате. На другия ден всичко в коша. Това не е ли разсипия? Това не е ли да изхвърляш златото в кълта? Ама ние го хвърляме. А ние го плащаме и го хвърляме. Не знам, приятели, трябва да има някаква политика да се направи, цените да се дигнат, да има рециклиране. Говорим и за зелена планета, говорим и за да събираме разделно, да рециклираме и какво се оказва работа до никъде. Загледайте се около вас, почтите загледайте се колко рекламни материали от хартия и всичко отива в коша, в коша, в коша, в коша. Не знам, как ще стане тая работа? А можем да рециклираме 100%. Обаче ние не го правим. Трябва да се замислим и един апел. Нека всеки, който може има сили да засади едно дърво, поне едно дърво да засади в живота си, да каже, ей, той дърво е мое. Плодно ли ще, борче ли ще, дъбче ли ще, да го засади. И имаме стотици разсадници. Забележете някой път, обърнете внимание. Идете, купете си за 5 лева едно борче или дъбче и го посейте някъде. И след 5 години, като отидете да покажеш на децата, да кажеш, ето виж, татилото, тук ти като се роди, ние засяхме ето и дъбче или борче. Гледай какво дърво е. И то след години, като отиде на неговото дете, да каже, виж, дядо ти го засадил, гледай какво огромно дърво. Дано да не е такова легнало на земята, дано да е здраво дървото и да гледа към хубавото българско слънце. Все по-често, приятели, ще се натъкваме на такива гледки. Стотици дървета са изсечени и стоят неприбрани, чакат своето време, но вижте какво е положението. Никак не е добро. Зелена Варна става все по-сива и все по-обезлесена. Обещават инвеститорите да засеят дървета, храсти и после
съвсем малко и съвсем надребно, и дървета почти няма. Някакви дребни хращчета и това е. Благодаря, приятели, за вниманието. Всичко хубаво ви пожелавам и засадете едно дърво. Чао!